добро утро и честит празник, уважаеми зрители! България отбелязва 144-та годишнина от освобождението си. 144 години свободна България ще празнуваме и ние в следващите 2 часа. Националният празник обаче се случва във времена на война. Така че и днес ще бъдем и по Украйна, и на границите, където хиляди търсят спасение. И така някакси върховните идеали за свобода и равенство и тъжната и трагична картина на войната ще бъдат преплетени в днешното предаване, редактор на което е Васил Детелинов. Ето още малко акценти от това, което сме ви подготвили в празничния ни ефир. Ще бъдем на исторически връх Шипка, там, където изковахме свободата си. Историята преди 144 години разказват потомци на опълченците. Да избягаш от ужаса на войната, да оставиш всичко, което си градил зад себе си, а дали ще можеш да се върнеш, разказват бежанците, при тях са специалните ни пратеници на границата на Украйна с Полша и Румъния. Войната на Путин и отговора на света. Какъв е изходът? Коментарът в студиото ще е на Елена Поп-Тодорова и Валери Тодоров. В Деня на свободата мои гости ще бъдат и историците професор Кирил Топалов и професор Петър Стоянович и преподавателя Калин Радулов. Ще говорим за ценности, за морал, за грешките, които повтаряме и поуките от историята, които не си взимаме. Боряна Черганова днес ще ви казва новините по света и у нас, а сега с малка част от акцентите. Добро утро! Хриси, добро утро! В днешния 3 март особено звучат думите «Свобода и мир» на фона на случващото се в Украйна. Както и нашите зрители ще разберат, ще проследим честванията за 3 март от няколко точки в страната, включително и от България на площад от София, от площад Народно събрание, където тази вечер ще има и заря проверка. А иначе темите от Украйна ще са много важни. Стана ясно тази нощ, че Херсон вече е под руско влияние. Много е важно какво ще се случи и на преговорите. Днес е втория кръг от преговори. Надявам се, че ще има този път резултат. Първите бяха безуспешни. Следим всичко в новините. В Харков ситуацията е много сложна. Имаме информация от професор Станчев, който, знаете, уважаеми зрители, включвахме в предаването предишните дни, че нямат ток вече там, под обсада са, водиха се разговори и преговори с местната власт. Всичко, което можем да ви съобщаваме по време на ефира, разбира се, ще го научавате. И още един акцент, Боряна, тъй като вчера, особено в късните часове, стана едно струпване по бензиностанциите в цялата страна, масово струпване, с много опашки. За часове буквално цените скочиха. Малко по-късно в предаването ще говорим с председателя на Петролната и газовата асоциация Андрей Делчев. Скочни, защо се стигна тук? Обаче действително цените. Това е много важно да разберем днес, защото, както и ти каза преди ефира, когато си говорихме, на малките бензиностанции се забелязва повишаване на цените, на по-големите обаче не. Да, това е много интересна разлика. И всъщност защо имаше такова покачане, както казах, в рамките на часове и то навсякъде. И тези опашки, какво ги предизвика? Впрочем, късно с нощи и премиера Кирил Петков публикува нещо във Фейсбук, за да успокои хората и каза, че има достатъчно запаси. Дали това е флирт с дезинформацията, наистина не знаем, но да. Трябва да проверим днес. Точно така. Този разговор очаквайте преди 8, така че с вашите въпроси също така, ако имате такива казуси, малко по-късно, наистина е много важно, за да се разбере кой вся тази паника и има ли причина за нея. А какво ще бъде времето в празничния 3 март? Влади, здравей! Здравейте! Относително затопляне предстои в сравнение с вчера. Между 5 и 10 градуса максимални температури в София около 4. Повече облаци ще има в часовете до обяд. В следобедните часове облачността постепенно ще се разкъсва на места и до слънчево време. Много судено се очаква обаче да бъде на историческия връх Шипка. Това обаче със сигурност няма да попречи на хиляди от вас и този път да посрещна там празничния 3 март. Бъдете внимателни. Ако се качвате с автомобил нагоре, при зимни условия, разбира се, се осъществява това, но малко по-късно и от нашите репортери подробности. Така започва деня на 3 март. Националният празник на България. Празнуваме освобождението и се спомняме за героите. Благодарим ви, че ще сме заедно в следващите 2 часа. Новините. България отбелязва 144 години свобода. Директно от паметника на Шипка за подвига на българските опълченци. Наживо от границата с Украйна. Хиляди бежанци търсят подслон.
разказът на специалните ни пратеници в Полша и Румъния. Възможно ли е примирие и как ще продължат преговорите между Русия и Украйна? Времето, историята и разделителните линии в обществото. Коментар на историците професор Кирил Топалов и професор Петър Стоянович и преподавателя Калин Радулов. България отбелязва 144 години свобода. Директно от паметника на Шипка за подвига на българските опълченци. Наживо от границата с Украйна. Хиляди бежанци търсят подслон. Разказът на специалните ни пратеници в Полша и Румъния. Възможно ли е примирие и как ще продължат преговорите между Русия и Украйна? Времето, историята и разделителните линии в обществото. Коментар на историците професор Кирил Топалов и професор Петър Стоянович и преподавателя Калин Радулов. Отново казваме на онези от вас, които сега се събуждате и се присъединявате към нашата компания. 144 години свободна България. Честит празник, уважаеми зрители! В историята ни има един връх, символ на свободата. Там историята се нашепва, разказите се предават от поколение на поколение. Цял ден в нашия ефир днес ще бъдем и на връх Шипка. Първо сега към Милена Кирова. Добро утро и честит празник! Добро утро от подножието на историческия връх Шипка и честит празник на всички наши зрители. 144 години свобода отбелязваме днес и въпреки метеорологичните условия, снега, вятъра и студеното време, отново множество хора с българския трибагреник, дори с малки деца, дойдоха тук на Шипка, за да почетат героите, дали живота си за свободата. Свободата, която е била един идеал за тях и те са се жертвали в името на бъдещето. Поколения в името на своите деца. За първи път, може би от около 5-6 години, откакто аз самата съм част от честванията на Шипка, не можем да се качим веднага до върха заради многото сняг, който е навалял тази нощ. Затова всички бяхме спрени тук на първото стъпало на Шипка и очакваме пътя да бъде разчистен, за да може да се качим до върха и да ви предадем на живо атмосфера от честванията. Разбира се, най-смелите вече тръгнаха по стълбите, тези близо 1000 стъпала, които те ще изкачат, за да поднесат венци, цветя и да се преклонят пред героите, дали живота си за свободата. В момента две роторни машини разчистват върха, така че се очаква до около час, час и половина да имаме възможност да се качим на Шипка. Дори преди малко един от снегорините слезе, но действително много снегонавявания и силен вятър. Такива са условията тук на Шипка. Такава е всяка година тук различна, но определено емоцията и атмосферата също са различни и трябва да се почувстват. През целия ден ние ще ви правим преки свидетели на случващото се тук. Имаме много интересни събеседници, историци, шефа на музея на паметника на свободата, а също и наследници на опълченци, които винаги има какво да ни разкажат. Това е за сега от тук. Точно така, Милена, вярвам, че нищо няма да спре и хората днес да се качат на Шипка. Мразовито е навън, студено е на Шипка, но и това и днес със сигурност няма да попречи, както казах, на хилядите да изкачат стъпалата до историческия връх. И отново, ако тръгвате с автомобилите си, бъдете внимателни. Още информация за това как безопасно да стигнете и бързо да стигнете до върха. Сега от Деси Петкова. Добро утро! Добро утро и честит празник! Ние се намираме от южната страна в началото на прохода Шипка. Тук са стотици български граждани от цялата страна, които искат да се качат на върха, но както виждате, са се образували километрични опашки от автомобили. Хората споделиха, че чакат от 3 часа през нощта, за да стигнат до върха. Причината, за да не се пропускат от полицията, е, че снегопочистващите машини обработват пътното платно. Автомобилите трябваше да започнат поетапно да се пропускат в 6 часа тази сутрин, но и към момента те изчакват тук в началото на прохода и ще започнат да се придвижват
нагоре. Днес, както знаем, проходът Шипка е затворен за движение. Автомобили ще се пропускат само до връх Шипка, както от Казанлък, така и до Габрово до 13 часа. Те трябва да паркират по посока на движението, а обратно от връх Шипка към Казанлък и Габрово ще могат да слязат след 13 часа от 13 до 18 часа. След това проходът ще бъде отворен за движение. Има засилено полицейско присъствие, като от областната дирекция на МВР съобщиха, че ще се извършват засилени проверки. Най-вече ще се следи дали хората са в трезво състояние и дали носят оръжие. Ние оставаме тук, за да следим ситуацията. Деси, прави впечатление наистина, че много хора вече са тръгнали към връх Шипка. Видяхме в автомобилите и изключително много млади хора. Надявам се, че наистина това ще е една традиция и за бъдеще. И се надявам всички от тези хора, които днес ще бъдат на паметника на свободата на историческия връх и да знаят и историята на паметника, там където наистина е скована нашата история. И нещо много, как да кажа, също емоционално, извън нашите граници, беше почетен и ще бъде почетен нашия празник, националния празник 3 март. Ирина Цонева разказва как. Честит празник и от Канада, само след няколко часа, едно от чудесата на света, най-големият водопад на земното кълбо, Ниагарският, ще бъде осветен в цветовете на българския национален трибагри. В бяло, зелено, червено ще светне и сградата на парламента в област Британска Колумбия, както и най-големият мост в Ванкувър. С огромното ни съдействие на българското генерално консулство в Канада, а също, разбира се, и на канадските власти, при това за втора поредна година. А всички български граждани, които живеят тук в област Онтарио, които са над 80 000, а това между другото е най-късно населената област в цяла Канада, вече повече от седмица събират и хуманитарни помощи за украинските граждани. Тези помощи ще бъдат дарени днес в посолството на Украина. По-късно през деня българското национално знаме ще бъде издигнато и в центъра на град Нидгард Фолс, а приветствие към България за националния празник ще отправи лично премиерът на област Онтарио, както и кметът на Нидгард Фолс. За всички тези събития в следващите ни емисии. Видяхте тези кадри, които ще ви показваме, разбира се, в новините по света и у нас. Всичко любопитно и интересно, което сега Ирина маркира, малко по-късно ще видим отново. Както ви казах обаче, в днешното предаване празника, националния празник 3 март, някакси ще бъде преплетено с продължаващата криза в Украйна, войната, която продължава да взима нови и нови жертви. Продължава и да кара хиляди хора да търсят спасение в чужди страни. На българо-румънската граница при Дунав мост при Русе продължава да се редят украински автомобили. Освен от Българския червен кръст, там вече има и представител на община Русе, който да помогне с настаняването на тези, които нямат предварителна резервация в хотел или осигурена квартира. До сега никой от преминаващите границата не е поискал статут на бежанец. На граничния пункт Дунав мост срещаме Александър Греков. Той е бесарабски българин от Болград. Живее в България от 2 години. Когато се усложнила ситуацията в Украйна, заедно с един приятел тръгнали към румънската граница, за да помогнат на тези, които искат да стигнат до България. Много е лошо. Хората бягат, аз на границата бях сега в момента в Румъния и много страшно. И всички искат да се махнат и много хора, които хич нямат възможност никаква, да изкарат от градовете си. Не в друга държава, ами от града си не могат да изкарат, защото е страшна работа. От румънската граница с него тръгнали Александра Златева и детето й. Тя също е бесарабска българка от град Сарата, Одеска област. За сега при нас не се стреля, но обявяват въздушна тревога. На 20 км от нас Арцис няколко пъти го обстрелваха. И така, решили, събрали багажа и тръгнали към София, където имат близки. Много се притеснявам за своя съпруг, защото е страшно, защото е война. Не знаем какво ще се случи.
Ще останем в България, докато в Украйна не настъпи мир, докато не спрат да стрелят. Когато спрат, разбира се, ще се върнем обратно. Сега това не е живот. Живот е когато си вкъщи. Ира Самидиевна е от Одеса. Пътува сама с трите си деца към Турция, където има роднини. И тя се притеснява за мъжа си, който е останал в Украйна и всеки момент може да бъде мобилизиран. Не може да се живее в Одеса. Хората спят по парковете, в метрото, защото там непрекъснато се стрелят. Всички се крият. Има комендантски час от 7 вечерта до 6 сутринта. Не можеш да излезеш на улицата през нощта. По-добре е да не се излиза, защото може да те застрелят. Прозорците са с пуснати штори, за да не се вижда светлина. Харков съвсем го разрушиха. Не знам какво ще стане. Такъв хаос е. Толкова е сложно. Тръгнали са от Одеса още на 24 февруари. В началото имали надежда, но започнала постепенно да намалява. Ние останахме за малко в Приднестровието, там имаме роднини. Надявахме се всичко да приключи, да се договорят, но не стана така. Ира Ефремова също е от Одеса, пътува само с дъщеря си. Мъжът ѝ работи в чужбина и за сега ще остане там. В началото двете били за няколко дни в Молдова. Тази вечер ще пренощуват в България, след това заминават към Гърция при приятели. Планират нещата ден за ден, в очакване да се случи нещо добро. Разтревожени сме, защото оставихме роднини в Украйна. Емоционално е сложно. Кой би си помислил, че съседна страна ще ни нападне, докато всичко беше радостно, леко и свободно? И макар надеждата още утре да спрат гърмежите, убийствата и разрушенията да намалява, не угасва съвсем. Надяваме се. Всеки ден вярваме, че всичко скоро ще свърши. Искам всички да останат живи. Междувременно опашките по граничните пунктове продължават да растат. Бежанската вълна предизвика състрадание и съпричастност в цялата страна и десетки българи подслониха в домовете си наши сънародници от Украйна. Много хотелиери отговориха на призивите и отвориха базите си по Черноморието, за да приютят в тях семейства, които бягат от войната. Нао местата за настаняване вече не достигат, а се очакват и още хора. Затова сигнализира Александър Игнор от фондация Благотворителен фонд Европа във Варна. Олга е сред първите бежанци, намерили подслон в един от хотелите край Варна. Оплашена от бомбардировките, тя тръгва с кола от Одеса преди 4 дни с двете си деца. Едното е само на няколко месеца. Младата жена разказва, че пътят бил дълъг и тежък. Бебето плачеше през целия път в колата, но не можех дори да я взема на ръце. Във всеки град хората ни помагаха, дадоха ни дрехи за децата, защото взехме само по едно-две неща. Много съм благодарна на хората в България, в Румъния. Сега в хотела са настанени близо 150 бежанци от Украйна. Повечето от тях са жени и деца. Тъй като персоналът е малко, те са готови да помагат. Кой с каквото може. Всичките идват и благодарят и питат какво да правим. Готови сме и листа навънка да събираме и буклуци да хвърляме. Сред настанените и Катя. Тя разказа, че от Одеса с една кола тръгнали 4 жени и 4 деца. Шофирала една от тях без никакъв опит зад волана. Моя старша дъчка. Казах на моята по-голяма дъщеря, че тръгваме, защото тук има много грамотевици. Затова заминаваме. Тръгнали сме на голямо пътешествие, за да търсим нов дом. Нашего города. В нашия град щастие вече няма да има. Там на плац Дарма са децата ни. Окупаторите са там, но те не ни спасяват. В Русия живее моят син. За него сега се притеснявам. Диана също е от Одеса. Жената избягала от Украйна, веднага щом почнали престрелките в града. Тъкмо ме бяха изписали от болницата и мъжът ми ме изведе зад граница, за да получи медицинска помощ, ако се наложи. Там останаха роднините ни, родителите. Страх ги е. Стоят в мазетата. Казват, че там убиват. Страхуват се да излязат на улицата, защото руснаците стрелят по колите, по семействата с деца в тях, по мирните жители. В хотела на Георги Цветков край Варна са отседнали 3 жени и 3 деца от Украйна. Целият престой е за моя сметка, без ограничения престоя, няма никакви условия. Хотелите край Варна, чието собственици дават подслон на бягащите от войната в Украйна, вече са препълнени. Александър Ингор казва, че над 200 украинци, дошли с коли и автобуси през последните часове, трудно са намерили подслон. Много от тях са имали нужда от спешна медицинска помощ, лекарства, дрехи и пари. Те постоянно непрекъснато пристигат на автогарата, пристигат в района на катедралата. Не знам къде отиват точно. Призовавам цялото българско правителство. Моля да окаже съдействие.
Областният управител на Варна Благомир Коцев съобщи, че около 100 души ще бъдат настанени в почивните бази на Министерството на отбраната. Утре се очаква във Варна да пристигнат още 200 бежанци, които също се нуждаят от подслон и храна. Още по тази тема малко по-късно в предаването, включително и с коментара в студиото на Елена Поп Тодорова и журналиста Валери Тодоров за преговорите, за войната, за новата бежанска криза, плана на правителството. Всичко това в разговора след 7:30. Разбира се, и разкази от нашите репортери, които са по границите и продължават да събират истории на причупени семейни съдби. Но ви обещахме и другата важна тема. Днес е националният празник на България, 3 март. Тя, разбира се, ще присъства в нашия ефир и в ефира на Българската национална телевизия. Обещахме ви лични истории, обещахме ви история, такава каквато имаме нужда в днешния ден отново да чуем. И сега отново към Шипка, този път към нашия репортер Татяна Йорданова. Здравей, Татяна! Здравей, Хриси! Честит празник и от мен, честит празник и на нашите зрители. Ние се намираме все още в подножието на връх Шипка. Все още не е разчистено, както виждате, има засилено полицейско присъствие. Освен това, вече има хора, които още от рано сутринта се качиха нагоре към върха, за да изкачат всички 890 стъпала. Малко по-късно и ние ще се включим оттам, но сега ми се иска, както и ти каза, да обърнем внимание на историята. Все пак намираме се на място, което се превърна и вече 100 години е нещо като символ на свободата, най-силният символ на свободата. Тук при нас е професор Вера Бонева. Честит празник! Честит празник на вас и на целия български народ! Да, кажете ни сега, мястото, където е паметника, всъщност това ли е мястото, където са се водили най-големите сражения? Най-големите сражения са се водили на много по-дълъг фронт от конкретното място, където е издигнат паметника, между мястото, където е издигнат паметника, в подножието на паметника, до другия връх Шипка, където е било главното командване на цялата военна операция с генерал Столетов. Но решението точно там да се издигне паметника е чисто така техническо, можем да го кажем, тъй като проектът, който спечелва възможността да бъде издигнат, е много монументален и на Орлово гнездо, където са най-драматичните сражения, е нямало техническа възможност да се построи площадката за този огромен наш паметник на свободата. Тоест, да, планът е бил сменен в движение, както се казва, и мястото е било сменено в движение, но кажете ни, изобщо в време, в което България се е намирала в следвоенна криза, парите са били малко. Как се намират пари за толкова монументален памет? Това е, според мен, най-интересната част от историята, тъй като решението за издигането на паметник на свободата е още от 1879 година учредителното събрание, но към реализация се отива 1922 година, когато България е претърпяла катастрофа по време на след Първата световна война и обществото има нужда от консолидация и именно гражданската енергия ражда идеята вече да се реализира този исторически монумент. Създава се комитет за издигане паметник на възраждането и освобождението на българския народ. Тоест не само на тази конкретна битка, която се случва в началото на август 1877 година, но и на цялостния политически процес на борба на българите за техния суверенитет. Средствата са събрани основно от дарения, от единични личности, общини даряват, други неправителствени организации дарява монарха, даряват богати търговци, богати предприемачи. Така че в рамките на година, година и половина основните средства за паметника са набрани. Средствата са набрани, да. Обаче проекта, който печели на архитект Донков, е сложен. Да. Наемат ли се лесно изпълнители, строители, които да го започнат? Наемат се строители първоначално, защото заплащането е много добро, но първата бригада, която започва работа веднага след подготовката на техническата документация, се отказва, тъй като условията за работа тук са изключително трудни и особено при поставянето на фундамента на паметника се
срещат трудност с доставката на камъка, с доставката на пясъка, който се ползва за строителните материали. Ние сега тук сме всички с автомобили, с трактори, снегорини, а в тогавашните условия пътя е бил доста труден, непроходим. Материалите са се карали с волски каруци от Казанлък. Дори и сравнително близката каменна кариера, където се е добила от Доломита за издигането на паметника, е създавала препятствие за доставката на материалите. Отделно и през строителните дейности се осъществяват само през летния сезон, т.е. от май до октомври месец, когато тук е имало достъп в по-свободен достъп. И летните бури много често са водили до така до падане на грамотевици върху работниците и върху съоръжението. Знаем истории за мечки, които са обикарали по време на работа. Не само. Има записана, разказвана история, сега доколко е вярна, че магарето на едно от магаретата, което се е ползвало за транспортните нужди тогава, е изядено една нощ от мечка. Работниците са спяли в землянки, не в къщички, специални, а в землянки, където биха могли по-лесно да бъдат така приютени от неблагоприятните природни условия, които планината предлага тук. И въпреки това, което си говорихме предварително с професор Бонева, е, че този паметник е така направен, че да издържи векове. Сега обаче ще се стигне до там, че паметника трябва да бъде реновиран, защото има сериозни вече забележки по него. Но за това малко по-късно, Криси, ще се включим отново с директора на паметника, с Чавдар Ангелов, и ще поговорим какво предстои да се случи с паметника. Благодаря ти, Татяна. Да, очакваме те малко по-скоро. Наистина, честно казано, от толкова години, които отразяваме празненствата на връх Шипка, за първи път нашия екип не може да стигне до самия връх, но и не само нашия екип, виждаме, продължава разчистването нагоре. Вече има обаче хора, които тръгнаха по стълбите. Надявам се, че в развитието и на нашето предаване ще можем да ви покажем вече картина и от самия връх. След рекламите обаче ще говорим за войната в Украйна. Останете с нас. Здравейте отново, уважаеми зрители. Както ви казах, в следващите минути акцентът в предаването ще бъде войната в Украйна. Нашите репортери Иво Никодимов и Тихомир Игнатов са в Полша и Румъния, на границата, където продължават хиляди хора да се събират и да търсят изход от създалата се ситуация, да търсят подслон и помощ. Някои от тях тръгват към нашата страна, но повече ще разберем сега от Иво Никодимов. Добро утро, Иво, и честит празник! Добро утро, Христина. Честит национален празник на всички българи. Ситуацията тук на границата между Украйна и Румъния остава сложна. Над 115 000 вече са бежанците, които от Украйна са влезли в Румъния. Според данните, с които разполагам от румънските власти, повече от 17 000 пък са тези, които след това са напуснали Румъния през границите с България. Така че смята се, че горе-долу и това е броят на украинците, които вече са на наша територия. Както виждате, въпреки ранния час, въпреки лошото време и снеговалежа, тук непрекъснато пристигат майки с деца. Една изключително покъртителна гледка, да видиш как майка е хванала за ръчичка детето си, с един голям куфър се движат пеша, защото това е начинът, по който може да бъде премината тази граница. На входа на Сирет, града, след който е граничния пункт, има вече и един хуманитарен конвой от 7 тира на Червения кръст, който очаква възможност за коридор,
пък да влезе на територията на Украйна. Сложността тук е от това, че много украинци, напускайки родината си, са оставили колите точно преди граничния пункт с Румъния и пътното платно е задръстено от тези автомобили, така че минаването през него е силно затруднено. Тук това е вече трети ден подред, го казвам, но няма да спра да го повтарям. Това място тук се превръща в символ на съпричастността, защото тук можете да видите хора от най-различни националности, доброволци, които са дошли да помагат с всичко, с каквото могат на бежанците. Непрекъснато носят сандвичи, топли напитки. Тук са организирани палатки, в които тези хора да могат да влязат, да се стоплят преди да продължат пътя си. Вчера видяхме няколко автобуса от България на доброволци, включително на самоорганизирали се младежи, които са дошли с тези превозни средства, за да предложат безплатен транспорт до България на тези, които желаят да стигнат там. Днес тук виждаме и български автомобили, автомобили, леки автомобили с българска регистрация. Включително това е един човек от Добрич. Добро утро, вие сте от Добрич, нали така? Добро утро, вие сте от Добрич, нали така? Да. Видяхме ви с вашата лека кола да дойдете тук. Защо сте тук? Аз търся сега бежанци от Украина, които мои родни, внучка и познайомците мои, от 4 жени, един мъж, възрастен. За да ги заведете до България, така ли? Сега живея в България и искам да вземат моята къща. Да ги приберете във вашата къща? Да. Затова сте дошли тук? Да. Как се казвате? Анатолий съм. Анатолий, вие също ли сте от Украина иначе? Да, аз гражданин на Украина, живея в България 8 години. А от 8 години живеете в България? И работа... Имате ли връзка с тях? Те кога ще дойдат? Сега искам връзка. Сега искам търсите да връзка с тях. Връзката с моята жена, с моята дъщеря, която живеят всичко тук. И тези в Украина, тук всичко... Имам връзка. Добре, благодаря ви много. Малко по-късно пак ще се видим с вас. Дано имате успех и да намерите вашите близки. Виждате по какъв начин хората, включително украинци, които живеят в България, идват да търсят своите близки, които сега, прогонени от войната, са тръгнали по пътя на бежанците. Благодаря ти, Иво, за това включване, за този разказ, поредното доказателство, че и в тази трагедия се намира добри хора и добрина. Всъщност, можем да си помагаме и да бъдем човеци. Хиляди бежанци търсят убежище и в Полша, както ви казах. Страната е изградила 8 приемателни центъра за прием по полско-украинската граница. Жени с деца чакат с часове, за да се спасят от войната. Как изглежда нощта в един от приемателните центрове? Репортажът е на Тихомир Игнатов. И тази нощ десетки бежанци останаха на ЖП гарата в Пшемишел. Сред тях е и Лепка, който е родом от Конго. Твърди, че е студент в Украйна. Ще пренощувам на гарата. Тук имаме всичко необходимо. Ситуацията там е много опасна. Катастрофа. Много хора умират. Не може да се спи. За да стигна до тук, някои са чакали над 20 часа преди да преминат границата. По-силно от умората обаче се оказва мисълта за близките, останали блокирани в Украйна. В Киев е страшно, бомбардират даже и жилищни сгради. Всички искат да се махнат оттам. Да напуснеш Киев е невъзможно. Семейството ми живее на левия бряг на Днепър, но за да се евакуира трябва да отидат на десния, но не могат. Стояха в бомбоубежище. 2 дни имаше комендантски час и не можеха да излизат. Вчера успяха да пуснат влак и само сестра ми успя да дойде с него. Мъжът и остана, както и баба ми. Ще ходим при познати в Италия. Там ще бъдем в безопасност. Мъжът ми ме докара до границата. Пресякохме с влака, за да бъде в безопасност детето. Надявам се само временно да сме в Италия. Всичко да свърши и отново да се съберем с мъжа ми. За бежанците на гарата се грижат десетки доброволци, които работят неуморно часове наред. Раздават топла храна и дрехи на нуждаещите се. Други пък отварят домовете си. Чакам на гарата хора, които мога да приюта. Имам дом, предлагам и храна. Ако желаят, мога да им намеря и работа. Седя и чакам, но все още не съм намерил желаещи. Не искаме да оставим хората сами. До сега броят на бежанците в Полша надхвърля 450 000 души.
Така, такива са кадрите, които ни изпращат нашите репортери. Такива виждаме и в страната ни вече. Показахме ви по-рано как във Варна се опитват да помагат. Призивът обаче беше и към цялото правителство да вземе мерки и да има план за действие. Продължаваме сега с разговор в студиото. Това, което се очаква и като решение на кризата от политиците и на това, което ние самите можем да направим. В студиото вече е колегата журналист Валери Тодоров. Добро утро, здравейте. Добро утро. И честит празник, да си кажем все пак в днешния ден. Честит празник и на всички слушатели, зрители. Да, след малко и госпожа Елена Поп-Тодорова ще се присъедини към нашата компания. Всеки момент я очакваме. Но, господин Тодоров, ние започнахме преди малко и разговора с вас, гледайки и тези кадри, някакси седмица след като започна войната, дали сме по-подготвени? Дали знаем какво ни очаква от тук нататък? Не съм оптимист. Мисля, че все още ние не си даваме сметка за мащаба, в който се разгръща тази криза. Най-тежка ще бъде хуманитарната. Тя вече е видима. 1 милион бежанци. Този бежански поток не нараства рязко, т.е. статистиката за него, просто защото първо няма информация, второ защото потока на бежанците не е организиран. Някои от хората са по границите и ние не знаем мащаба на трагедията. Хуманитарната катастрофа, екологическата катастрофа ще са най-тежките последствия. Не говоря вече за моралната страна на въпроса, тази тежка рана между два народа. Това ще бъде изключително тежък въпрос в отношенията. Както виждате, и преговорите буксуват. Лично аз смятам, че трябва да се водят преговори, независимо от обстоятелствата, да се спре кръвопролитието, да се постигне споразумение за примирие при така взаимен толеранс от двете страни. Аз мисля, че и ние като част от западния свят не бива да се държим като победители или ясновидци, как сме познали какво ще се случи. Защото когато има война, това е като в брак, има двама души. Единият винаги е по-виновен, т.е. насилникът е виновен. Това, че може Путин да се превърне в злодея на новия век, не намалява трагедията. И трябва да разбираме, че Русия не се състои от един човек, че там се вземат колективни решения и също така има едно, освен колективна вина, има едно масово страдание, защото по-голямата част от руснаците не приемат, убеден съм, тази война. И с санкциите, които сега се налагат, много хора изведнъж се оказват без вина виновни, тъй като те са по пътищата на Европа, извън Русия, в Русия. Не знаят всички тези ограничения от санкциите, които идват, се стоварят всъщност в по-голямата част върху така обикновените руснаци, върху обикновените граждани, които, повтарям, едва ли са морално на страната на тази агресия. Да, ние видяхме, че всички в крайна сметка са губещи от този конфликт и то седмица след като той започна. Казвам добро утро вече на госпожа Елена Поп-Тодорова. Ние започнахме нашия разговор, госпожа Поп-Тодорова, в посока на това хуманитарната криза, която вече се задава и е факт всъщност, или военната чака по-спешно своето решение. Те някакси паралелно вървят всъщност двете неща. Какво мислите? Точно така. Добро утро. А поради главното развитие на събитията, очевидно и тактиката се сменя с часове. Преценката е, че Путин сменя тактиката в Украйна, след като не се състоя този блицкриг или блицудар, какъвто очевидно той е калкулирал. Сега се преминава към нещо много по-варварско, нещо много по-жестоко. Постепенно унищожаване, така, но планомерно, настъпателно унищожаване на военната мощ на Украина и същевременно предизвикване на ужасни, на много тежки граждански щети. Така че вече започваме в две посоки, паралелни посоки да виждаме действията на руската страна. Бедата и в това, че, какво да кажа, аз и по-рано съм изразявала много премерен скепсис, за да не изглеждам такъв лош вестител, но към днешна дата най-лошите предчувствия се сбъдват. Аз не виждам добър сценарий. Виждам във всички много, много близки опции, виждам само страдания и саможертва.
Очевидно намерението е да бъде заличена Украйна, такава каквато е. Няма да говоря за това, което пак по-рано съм споменавала, за очевидни дефицити в рационалното мислене на президента Путин, вече доказани от разузнавателни сведения. Така че аз не смятам, че там можем да очакваме някакво по-рационално поведение или същинско заставане на масата и на нивото, на висотата на преговорите. Но преговори ще има, втори кръг. Да, преговори ще има, но това, което става на терен, е, което има значение. Поне да се договори някакво примирие, да се спре тази безмилостна атака, защото, вижте, това е ирационално, за да не кажа по-силна дума. Говорим за преговори, а същевременно се засилва, постоянно се ескалира атаката, засилват се ударите върху цивилни обекти. Оставяме на страна инфраструктура. Ако до една седмица не се постигне примирие, последствията са тежки. Много големи. И освен това, вече ще се премине в фаза на дългосрочна война. Тя е. Аз смятам, че нямаме спасение. Да, тя е дългосрочна. Мисля, че грешка беше, че заедно с натиска не се водеше все пак по-активен диалог с Русия, за да не се стигне до тази крайна стъпка. Тя можеше да се предскаже. За съжаление. Тук въпросът сега е какво да се прави от тук нататък. Трябва да се положат всички усилия, за да се постигне примирие, за да се даде шанс не само на дипломацията, но и гражданите да оцеляват в тази ситуация, включително и военните. Ето, Русия най-сетне призна, че има близо 500 убити. Като знаете как се филтрира военната информация и как се съкръщава броя на военните убитите, явно, че се влиза в ожесточена фаза. Ясно е, че жертви има и от двете страни. Нямаме представа от украинска страна какво се е случило до този момент. Само да кажа нещо, което е детайл. Да. Извинявайте, че ви прекъсвам, но понеже трябваше след нашия разговор да включим от Харков професор Станчев, с когото разговаряхме през цялото време. Сега получаваме съобщение от него. Няма ток и интернет. Батерията на телефона пада. Предайте на всички, че сме живи, но не мога да се включа. Като се появи такава възможност, ще се обадя. Натам искам да бъде разговора. Какво да се прави? Да, добре, нека тези, които са натоварени с тежестта на преговорите, да ги водят. Но ние трябва да помагаме на Украйна. Ние сме оставили битката за Европа, битката за демократичния, свободния свят на тази държава. Да, добре, 44 милиона души, но те не могат да заместят и да изпълнят мисия, която всъщност вече е легнала на плещите на всички нас. Зелески, и тук казвате, излиза въпросът каква... И тук излиза въпросът как помагаме ние на Украйна. Добре, бежанците вече са поети по един много безпрецедентен начин, особено в сравнение с 2015 година. Но острия, големия въпрос е каква помощ се оказва в момента на Украйна и тя трябва да бъде военна помощ. Затова за мен е много смущаващо колебанието на българските власти. То е обяснимо. Можем да го проследим назад във времето, откакто постоянно се саботира модернизацията на българската армия, откъдето вече се поставя въпроса за състоянието вътре, дори и сред личния състав, и то говоря за висшия личен състав на българската армия, откъдето вече пък можем да проследим и последните новини във връзка с нерегламентирани и направо бихме ги нарекли противозаконни ангажираности на висши военни с предоставяне на информация на руската страна. Всичко това е един комплекс от проблеми. И ако ние сме държава на място, после искам да кажа две неща, които за щастие сме свършили правилно, ние трябва дори да са, извинете, да са 50 бронежилетки. Тук е важен знак. Къде стои България? Знаете ли, проблема е в това, хубаво ние ще кажем военна помощ. Това означава, че ние всички влизаме в тази война. Въпрос е какво очакваме от тази военна помощ. Тя няма да увеличи числеността на хората, които ще използват тези оръжия. Тоест, тук вече се стига до една друга дилема. Да, военна помощ, да, икономическа помощ, но на кого и как и с какво ще допринесе за тази ситуация. Затова аз казвам, че на всяка цена трябва да се търси премирие, разбира се, не на унизителни за Украйна условия, в никакъв случай. Важното е да се спре войната. Но вие казахте, че в петък ще има съвет на федерацията, преди малко стана дума. Разкажете за това. Какво се очаква? Очаква се да се гласува, вероятно, така предполагат повечето
чува от наблюдателите, да се гласува военно положение. Което означава, в Русия, да, което означава, че вече ще бъдат поставени под контрол информацията по целия и обществен живот и организацията на военна тила в Русия ще изглежда по друг начин. Това ще, разбира се, ще развържи ръцете на военните в тази ситуация. Вече стана ясно, че две от най-опозиционните медии, това са радиостанцията Ехото на Москва и на телевизия ДОЖ, вече са под контрол, т.е. те са ограничени в действията си. Вие виждате как се филтрира информацията в Русия. Помним и проблемите, които възникнаха с ограничаването на дейността на някои от глобалните мрежи на територията на Русия. Да, изпитваме затруднения дори и ние самите да се включваме. Искам и нещо друго да кажа. Ние говорим, че трябва да се прекрати, че трябва да прекратим излъчванията на руски медии. Аз се надявам, че няма да стигне до такава крайност, защото в тях работят колеги, които не мислят с униформа. И ние трябва, каквато и да е информация, ние трябва да получаваме реакция от тази страна. Нека да не стигаме до крайности, според мен. Сега по повод военната помощ, само да кажа една неутрална Финландия какво е направила. Значи до тук е дала 2500 стрелкови оръжия, 150 000 патрони, отделно 1500 противотанкови оръжия, пакети, извънредни пакети за извънредна помощ 70 000, 2000 бронежилетки, обща стойност 85 милиона евро, неутрална Финландия. Това е само като илюстрация към тезата си, която изразих преди малко. Добро там няма. Нека да помогнем поне на тези смелчаци, които застават в наша защита. Защото България не е много далеч. И това е пак казвам отделна тема. Нека да помогнем включително с знак за пълна съпричастност. Казвате, че нещо Но две неща добри добро, сме да. Направили. Да, защото ние говорим естествено, нормално, говорим за война, за жертви, за кръв, за разрушение. Същевременно обаче върви много мощен процес на отхвърляне на Русия международно. Аз мисля, при вас употребих думата пари в предишно включване. Ами вече, както се казва, с документ Русия е пари. Тя е официално пари. След гласуването в Общото събрание на Организацията на Обединените нации. България е сред държавите, които са съвносители на резолюцията срещу Русия. И днес, на 3 март, е добре това да го кажем, за да го знае българското общество, че България е останала вярна на принципите на своята външна политика. Там, в тази голяма зала, Русия има 4 приятели. От 193 държави членки. Да ги изборим кои са. Това, разбира се, е Беларус, това, разбира се, е Северна Корея, разбира се, е Сирия и една държава, която много от нашите по-млади зрители може и да не подозират, че съществува. Това е Еритрея. Една африканска държава, силно подпомагана исторически от Съветския съюз и от Русия. Това е. До това се свежда подкрепата на Русия в света. Отделно се обяви началото на разследване, мащабно разследване в Международния трибунал в Хага, за което е нужно да се подадат официални искания, официални сведения. Е, България е една от тези 39 държави, които са внесли официално искане в Международния съд в Хага, в трибунала, да се започне разследване за извършване на престъпления срещу човечеството и на военни престъпления в Украина. Това разследване вече започва. Тъй, че България е свършила тези две добри неща в международен план. Искам да направя едно сравнение. Когато България извършваше преименуване на българските турци. Влизайки в матрицата, в машината на международните организации, спасение няма. Русия влиза в момента в най-тежък режим международен и това ще я съпътства години напред. Така че целият начин на отношение с Русия се сменя. На света ще се научи да работи с друга, с различна Русия. Ние ще разберем, че вече съвършено нова фаза на влиза. Европа вече го доказа. Макрон направи една реч вчера. Разбира се, тя е предизборна, но такова единство, каквото в момента има в Европа, е безпрецедентно. Отделно, самата Америка, републиканци, демократи, които са в кървава схватка за предстоящите междинни избори, станаха и аплодираха Байдън на крака, заедно всички. Заедно всички вчера на тема единство в възпиране. Думата е възпиране на Путин. Въпросът е какво аплодираха все пак, нали? Аплодираха санкции.
Добре, окей. Въпрос е какво проистича от всички тези санкции? Значи има два народа, които са в война, украинска и руския. Поставяме ли всички под общ знаменател и какво да направим така, че да бъде спряна тази война, да спрат да загиват хора, защото загиват от двете страни. Загиват войници, загиват цивилно население, ще последва мобилизация, т.е. в Украина вече има мобилизация, ще последва вероятно мобилизация от руска страна. Как да спрем? Мисля, че Европа подцени тази опасност. Задава се тежка криза, криза в международното право, криза в икономиката, политиката. Мисля, че това ще подхрани амбициите на държави, които до този момент са извън обсега на въоръжения конфликт. Ние трябва да си изработим един по-широк формат на наблюдение и на действия в след тази криза. Но няма по-спешна задача от възпиране на самия Путин. Добре, това няма по-спешна задача. Ние ще доставим бронежилетки. Как ще стигнат? На кого ще ги доставим? Госпожо Поптодорова, аз виждам политици, които и хора, които призовават към военни действия, ужесточаване. Не са държали пушка. Не са излизали на полето на минус 20 градуса, поне 2 часа да постоят. Огромна е трагедията и за хората, които пряко участват в военните действия, за хората, които са извън тях. Ами така, както доставяме чершафите и одеялата, така ще доставим и бронежилетките. То е ясно. Това е канал на доставки. Има една много драматична история. Има и тя е лична история. Аз съм съгласна на хората, които участват. Ами много от тия руски момчета, те не знаят къде отиват дори. Те не знаят къде ги хвърлят. И за мен това е препратка с 68-ма година, когато Кремъл навлезе в съюзна държава Чехословакия след 56-та в Унгария. Когато имаше български контингент, за разлика от Румъния, която отказа, български контингент войници, които не знаеха къде отиват в 68-ма година. Значи, не трябва по подобен начин, а това се случва. Имаме една повторяемост на действията на Кремъл. И няма по-важна задача от това да бъде ограничен включително финансово ресурса, с който се поддържа тази война. Това е което може да направи. Наистина, понеже говорихме и за санкциите. Да, искам само да кажа. Ние вече трябва да мислим за периода, в който тази война ще спре. Има една държава с огромен потенциал, това е Украина, която трябва да бъде подпомагана. Има изключителна икономическа, политическа, всяка криза от двете страни на границите, и Украина и Русия. Тоест, трябва да видим перспективата. Но за да мислим за след войната, трябва да съхраним каквото има останало от Украина. В момента хуманитарната катастрофа ще надмине всичко. Не може, не можем да изчерпаме този разговор, очевидно сега. Съгласна съм. Това е така. И затова трябва да бъде възпрян Путин. Благодаря ви. Глобална заплаха този човек. Благодаря ви. Разбираеми се и емоциите в нашето студио. На всички ни е ясно, че тепърва предстои доста тежки дни. Ще продължим този разговор. Надявам се и във вашата компания, защото нещата се развиват буквално с часове. Надяваме се на положителен изход. Но понеже се говорихме за последствията, няма начин на вас да ни вие направо впечатление нещо, което се случи вчера в нашата страна, и то в късните часове. Изведнъж едни страхотни опашки по бензиностанциите. Покачване на драстично на цените на бензина и на масовия бензин. Защо се стигна до тук? Има ли причина за тази паника? Премиера Кирил Петков също реагира във Фейсбук. Но сега включваме Андрей Делчев от Петролната газова асоциация. Добро утро, господин Делчев. Здравейте. Какво е вашето обяснение за кадрите и ситуацията от вчера? Защо имаше такива опашки и такива цени? Чисто субективна паника, която не е базирана на никакви обективни факти. Ние сме в постоянен контакт и с държавния резерв, и с рафинерията, която снабдява огромното количество горива в България. Рафинерията работи, има резерви, има горива. Складовете на фирмите са пълни. Държавния резерв поддържа 90-дневния запас от горива. Тоест, ние като Петролна асоциация винаги сме казали, че в България недостиг на горива няма. Вчера, базирано на психологическите очаквания на хората, някои фирми, не на Петролната и газова асоциация, държа да подчертая, спекулативно дигнаха цените с 30-40 стотинки, нагнетиха паника. Днеска, аз и в момента съм пред една бензиностанция, няма опашка, цените са такива, каквито бяха с малко увеличение преди ден-два. Тоест, горива има. Нека да кажем какви са тогава цените, нормалните цени, ако мога да използвам този израз, в този момент. Не бих искал да говоря с цифри, защото
минавайки по околовръстния път, аз и в момента съм на околовръстния път, първо да виждам, че опашки няма, второ виждам, че цените са доста различни. На големите вериги са под 3 лева, на някои по-малки бензиностанции са опитали по-високи ценови равнища, вчера създадаха паника, имаше опашки, днеска опашки няма. Иначе да, ние като Петролна асоциация от доста време казваме, и то е абсолютно очевидно, че нараствайки цената на петрола, цената на горивата вътре на вътрешния пазар ще следва този ход нагоре. Но не с тези темпове, които вчера някои от бензиностанциите опитаха. Нека да уточним няколко важни неща, господин Делчев. И аз ви благодаря, че се включвате в нашето предаване, защото е важно да опровъргаем, ако има лъжи в тях. Първо, премиера Кирил Петков каза, че ще даде на комисията проверка на тези цени. Наистина трябва ли да се направи такава мащабна проверка? Кой спекулира с цените в момента и каква е крайната цел на това? Проверките винаги са полезни. При всяко увеличение на цените някой сезира Комисията за защита на конкуренцията, така че да, целият сектор отговаря за това. След това цените биват контролирани. Няма тревога в това, че цените ще бъдат проверени. Ако някой е спекулирал, да, вероятно ще отговаря за това, но пак казвам, повечето от... Така, не знам каква дума да употребя, не искам да ги деля на големи и малки играчи на този пазар, но повечето от веригите, така да се изразя, поддържат едни нормални цени или следват развитието на цените на петрола с темповете, с които бива даже по-бавно. И още едно нещо важно. Категорично можем ли да кажем, че има достатъчно запаси? Премиерът говори за това, че вече един танкер бил разтоварен, друг очаква. Тоест доставките не са забавени или... Категорично можем да кажем, че има достатъчно запази, че рафинерията изпълнява договорите си и че складовете са пълни. Като казвате, рафинерията спазва договорите си. Друга информация по някои медии, която се появи, е, че доставчика е ограничил количествата, които могат да се взимат на едро. Вярно ли е това от бензиностанциите? Нямам такава информация към този момент. Обратно към вчерашния ден, колегите казаха, че заявките им се изпълняват по начина, по който са подадени. Ако продължи тази паника и масова психоза, която видяхме от вчера, какъв проблем можем да си докараме? Силно се надявам, че паниката и масовата психоза няма да продължи. И в момента тя не продължава. Това, което виждам поне в София, в повечето от бензиностанциите е липса на опашки. Тоест надявам се на разум у хората. Иначе до какво води паниката е ясно. Паниката води до повишено търсене спрямо предлагането. Оттам нататък цените скокообразно растат. Тоест по-добре да не си го причиняваме самите ние. Благодаря ви много за това включване. Ще поддържаме връзка. Даже викания и в ефир още утре в предаването при ваша възможност да продължим тази тема. Струва ми се важна, що се отнася и без това до разнопосочните коментари, които виждаме, особено в социалните мрежи, могат да бъдат доста подвеждащи. И е важна наистина официалната информация. Добро утро и честит празник, уважаеми зрители! 144 години от освобождението на България. Продължаваме да ви разказваме и показваме как страната ни празнува днес. Веднага към Мирела Дончева. При нея е едно семейство, което въпреки студеното време навън ще отбележи днешния празник. Как ще ни разкажат сега? Добро утро, Хриси, и честит празник на всички наши зрители от мен. Ние се намираме в подножието на историческия връх Свети Никола и паметника на свободата. Действително, нито снега, нито студеното време отказаха хората да дойдат днес тук и да отдадат своята почет към героите. И наистина на мен лично ми направи впечатление, че въпреки ранния час тук има много деца. Сега искам да ви представя 5-годишният Преслав от Севлиево. Здравей, Преси! Кажи ни първо, ти вълнуваш ли се? Да. Ще изкачиш стъпалата заедно с твоите родители. Какво искаш да пожелаеш на всички хора, които сега ни гледат? Искам да кажа едно стихотворение. Давай! Аз съм българче, обичам нашите планини зелени.
Българин да се... Българи да се наричат, първа радост е за мене. Много ти благодаря. Да ви представя и родителите на Преслав. Това са Ани и Красимир. Честит празник и на вас. Празник, здравейте. Кажете ни, в това студено време не се отказахте да дойдете тук. Защо? Защото... Най-вече защото съм горд, че съм българин. Да уважим един от най-големите български празници на този емблематичен за България ден и паметник. На какво искате да научите Преслав? Определено на българщина, да уважава традициите и обичаите, да не забравя миналото. Какво му разказвате за историята на България, за този ден? Как го подготвихте преди да дойдете тук? Еми, просто да знае нали, какво е било през миналия век, да знае борците за свобода най-вече и това е. Пожелаваме ви приятен път нагоре по стъпалата към паметника на свободата. Благодарим ви за това, че останахте тук. Благодарим и на Преслав за поздрава. Такава е атмосферата рано тази сутрин в подножието на паметника на свободата. Ние оставаме тук, за да ви направим свидетели на още интересни истории. Да, свидетели за унези от нас, които не можем да бъдем сега там на Шипка. Показваме всичко интересно и важно на нашите зрители. И като казвам това, веднага и към Милена Кирова, която продължава, доколкото успявам да видя, да е в подножието на паметник. Добро утро отново от мен. Ние вече стигнахме до връха Шипка. Тук има голямо оживление сред хората. И за да направим един паралел, една връзка между поколенията с малкото дете, което беше при Мирела, и един човек, който има какво да ни разкаже за опълченците като наследник на един опълченец. Господин Михов, разкажете ни как така Лало, опълченеца Лало, се вписва преди, още при живе в паметник. Интересна е неговата история. Той е зачислен към първа опълченска дружина и воюва в състава на предния отряд на генерал Гурко в Стара Загора. Оттам започва сметката му с враговете и отстъпвайки дружината, т.е. предния отряд, който отстъпва на Шипка, тук той е бил на позиция, когато свършва водата, нали, знаем всички, че е било голяма жега тогава, и опълченците, опасени с манерките на своите приятели, са ходили долу на чешмата Кокалана, тая е било изворче тогава, да наливат вода. Обаче турците прострелват чешмата и когато идва неговия ред с негови двама колеги, отиват, пролазайки между храстите до чешмата, турците го обстрелват от височината, търсевет с едно оръдие, снаряда експлодира между тримата, двамата загиват на място, а той е извлечен, тежко ранен от полесражението. Дават му първа помощ в полева болница и след това е взимат за домашно лечение. Когато свършват свърши епопеята на третия ден, никой не знае къде той се намери и го записват при убитите. И поради това, когато започва построяването на Шипченския храм паметник, на плочите на загиналите на първа опълченска дружина, която се намира вътре в храм паметника Шипка, е изписано и неговото име. Само, че то е изписано малко на руски. Лалю Григорио, те го пишат Лазар Григорьевич. На 13-ти ред на плочата. Той се е срещнал и с Христо Ботев. Как е помогнал на Ботевата чета с неговия занаят? Тогава той е бил кожухар. Това се е занимавал и тъй като баща му подгонен от турците е избягал в Румъния и се е установил там, той повече в България не идва, Лалю от време на време е ходил да му помага. И веднъж, когато отива, минавайки през Брила, вижда една кръчма, снажни момчета, така весели разговарят и те го питат: ти откъде си? Той казва: от Шипка съм.
и те са развикали. Войвода, още един ще запишем, чутета, шипкали са големи бунтари. И войводата е Христо Ботев. Всъщност това е, чутета се готви за да приплува, нали, да се качи на Радески и да плува за България. И той отива при баща си и му казва, че иска да се запише в четата, обаче баща му не му разрешава. Той избягва, но кораба Редецки вече е тръгнал и не е успял да се качи. След това обаче, на следващата година, когато е идвал, влизайки в Румъния, научава, че е обявена войната и той казва на баща си, сега няма да те послушам, и се записва в Плоеш, в Първа опълченска дружина. Вие, разказвайки ни тази история за вашите предци, с какво чувство идвате тук всяка година на Шипка? Ами, вижте, не бих намерил точната дума, но аз се препознавам като български патриот и това е най-важното. Много ви благодаря за това участие в ефира на Българската национална телевизия. Пожелавам ви много здраве, а ние ще продължаваме да ви разказваме истории тук от върха. Благодаря ти, Милена. Очакваме те и в следващите ти включвания. А в Деня на свободата, в студиото ще разговаряме с историците професор Кирил Топалов и професор Петър Стоянович. Добро утро, здравейте! И преподавателя Калин Радулов, с когото също сме говорили по повод 3 март, ще направим едно интересно сравнение с предишни години. Добро утро и на вас, честит празник, господа! С изключително, може би, клиширания въпрос, но всеки път с различно звучение струва ми се. Какво за вас е 3 март, особено тази година, 2022? Да. 3 март, да дадем на най-младия колега най-напред да каже. 3 март е символ, а какво ние ще вложим в него, зависи изцяло от нас. Символ на национално освобождение, обединение, на това, че ние сме българи, и че много хора преди нас са дали живота си, усилията си, труда си, затова ние да имаме това, което имаме в момента. А дали ще е 3 март, 19 февруари или някоя друга дата, всеки един народ има нужда от национален празник, а пък 3 март сме свикнали, че си е нашият национален празник. Би трябвало да бъде повод да сме единни, а да не се делим на наши и ваши. Но дали е така? Ами, успоримо е. Защото всички тези определения, като младият колега даде за празника, като обединяващ българския народ, като репрезентираш нашите исторически усилия за освобождение и така нататък, всички тези неща ги представят много по-добре други дати в нашата история, като 20 април, началото на априлското въстание, като 6 септември Съединението. Ако не беше станало, ние днес щяхме да имаме сигурно румелийска държава с румелийски език, като 22 септември, като 24 май, ден на Кирил и Методий. Тоест имаме много дати, които бихме могли по-успешно да имаме като свой празник и които да обединяват българския народ и българското общество. Защото те са свързани директно с нашата история. Аз ще ви кажа, например, че има един интересен феномен. Ние знаем, че Гърция, Влахомолдавските княжества и Сърбия се освобождават в резултат на Одринския мирен договор 29-та година между Русия и Турция. Попитайте някой грък, кой ги е освободил? Няма да ви каже. Ще ви каже нашите революционери, нашата национална революция от 21-та година, която избухва 8 години по-рано. В един момент затихва, после пак се подновява, но все пак една война между двете мрачни империи решава и техния въпрос. Попитайте сърбите, кой е националният празник на тях? Свързани с едно въстание 1804 година, след което тръгват Обреновичи, Караджорджевичи и така нататък да се сменят във властта, и други въстания имат, но и те също 29-та година получават своята свобода. Значи, те отчитат своя принос на своя народ и взимат за национален празник една дата, която ги обединява. Ние сме взели една дата, която, както виждаме сега, ни разделя. И ние имаме своя принос обаче на тази дата. Професор Стоянович, не е ли така? Ами да, зависи, ако тръгнем сега да продължим по историческата линия. Безспорно участието, току-що си говорихме с професор Топалов, участието на опълченския корпус е буквално измиването на лицето на България след толкова години на
чужда власт. И всъщност една от решаващите моменти на цялата война е защитата на Шипченския проход, където нашите момчета, хай така да го кажем сутрин рано, е може да по-патетично да говорим, нашите момчета спасяват до голяма степен войната. Един пробив на корпуса от юг на Сюлейман Паша би върнал, може би, въпроса за Плевен въобще в друга плоскост и оттам на войната, като прибавим към това и доста противоречивото, да не кажем, некадърно командване на и стратегическо планиране на руския генерален щаб. Това допълнително би утежнило войната. Тъй като може би ни очаква някакво поредно включване, аз да кажа нещо, което си мислих, да. Като питахте какво е 3 март, то може да бъде наречено по много различен начин. С едно изречение аз би го нарекал, то е една все още една огромна и обяснима емоция, която все още не сме осмислили на базата на данни и на факти. И това вероятно ни предстои като всяко нещо, което е много трудно, защото да се обърне такова колело лека по лека в друга посока е много трудно. Ние го знаем това нещо. Ние тепърва трябва много ясно, не че нашите колеги историци не са го започнали това, то трябва да се дадем ясно сметка дали, както и професор Топалов преди малко каза, дали наистина това е същинският ден, в който трябва да празнува България своя национален празник. То като празник няма как да бъде подминато. Тогава се създава българската държава. Фактическото освобождение. Това, че е все още без сериозен договор, който става в Берлин, т.н. няма никакво значение. Ние тук няма как да подминеме и руското участие, и руските жертви, и нашето участие с опълченците. Няма как този неистов... И украинци, румънци, финландци... Всичките националности в руската армия. Няма как да отречем, и това би било напълно неправилно, не кажа безбожно, еуфорията, която цари на 19 февруари по стар стил, на цялата територия, която в някаква степен е освободена или даже в тази, която все още не е освободена. Тук нашите дядовци са били достатъчно, за да знаем от техните спомени за какво става въпрос. Но когато отделим така зърното от плявата и емоцията от разума, трябва все пак да седем ясно сметка дали наистина няма смисъл постепенно да помислим в големият. Ние имаме доста празници като нация, трябва да признаем, да го мислят работодателите. Измежду тези официални празници, кой от тези би трябвало да бъде национален или дали трябва да бъде нещо върнато, както е било преди 9 септември особено, тъй като не би да забравяме, че 3 март е създаден все пак като такъв празник от Централния комитет на Българската комунистическа партия. И сега, като ви слушам, и винаги, когато върви тази дискусия на 3 март, дали това е точно националния ни празник, дали то ни обединява или по-скоро ни разединява, сега се замислям, дали това е проблема, какво е 3 март, или проблема е, че ние така и не се опитваме да изпълним със съдържание понятията, които чуваме. Българщина, патриотизъм, героичност. Знаят ли хората какво стои за това? Ако излезете на улицата и питате какво е българщина, ще има 10 човек, които ще дадат относително различни отговор. Именно. И ние не се ли объркваме покрай тези понятия, вместо да учим историята, вместо да знаем всъщност какво се е случило в точно тази руско-освободителна война, както е знаем. С този празник, обявен за национален, между другото, ние с господин Стоянови знаем, че от 9 септември до падането на комунизма национален празник не беше 3 март. Той не се празнуваше, работеше се на този ден. Той не беше дори официален празник, беше 9 септември. Тоест, този празник се включва в категорията на идеологизираните дати, защото аз като най-възрастен от вас си спомням в моето детство за Шипка се говореше и за шипченските боеве, че на Шипка се е зародила българо-съветската дружба. Като се е зародила българо-руската, оттам тя преминава в българо-съветска. Значи аз спомня крайното идеологизиране на този празник, което и обяснява реакциите на голяма част от нашето общество, че не празник, който може да ни сложи отново в орбитата на някаква друга държава, а празник, който да бъде наш български национален празник. И тогава не е ли работа точно на учителите да разкажат какво стои зад историята такава каквато е? Абсолютно е, но точно понеже си говорим за идеологизиране и политизиране на тази дата,
От историческа гледна точка можем да гледаме, че тя 143 години се чества. Много дълго време след това е спряла да бъде чествана. Много хора я асоциират с връзката ни конкретно с Русия. Но аз отново ще повторя. От нас зависи ние какво влагаме в тази дата и не ли политизираме отново ние, ако решим да подменим 143 години честване, било то на възкачването на престола на Батенберг или след това на Фердинанд или след това на освобождението. Той се е наложил като национален празник. Не го ли политизираме, ако се опитваме да му вменим качества, които не би трябвало да бъдат вътре в него. Какво ви питат учениците вас, когато заговорите за тази дата? Вие какво им разказвате? Какво им е интересно? Знаете за хода на бойните действия, за хода на войната? Все неща, които биха, струва ми се, така, изпълнили със съдържанието думата героизъм, за която много говори. Мисля, че опорните точки ги знаем всички, тъй като са възхвалявани не само в историческите учебници, но и в много литературни произведения. Това, което по-често има нужда да се говори, е какво е патриотизма днес. Защото докато сме на война, мисля, че е ясно какво е патриотизъм. Да защитаваш родината си, да отстояваш националните си интереси. Какво е патриотизъм в мирно време? Може би да направиш всичко възможно да остане мирно време или да подобриш състоянието и средата, в която живеем тук и сега, било той с малки действия. Да, то сега, като че ли сме точно в такава ситуация, хем сме все още тук, в нашата си страна, в някакво мирно време, само че се води война и то не е много далеч. Аз да отворя една скоба, именно защото не искам да бъда на място на българските учители, колкото и да е интересно това нещо. Тази задача е изключително сложна да обучаш в такова време толкова различно поколение. Но ето ще запитам нещо много, ето казвате мирно време. Кой как обяснява на днешните български ученици какво се случва между Русия и Украина? Ето задавам ви този въпрос и отпадат всичките надежди за това, че имаме един разказ за едно и също събитие. И къде вътре е българският патриотизъм? Къде е българският национален интерес? В какво е? Да броим това колко ще загубим, примерно като руски туристи в Несебър, или за това ние да защитиме ценностите, да кажем, на алиансите, към които принадлежим. Оставам го на масата абсолютно. Нямаме отговор. Да знаете, мисля, че и българското училище, за жалост, няма този отговор и всеки се спасява според своите разбирания. Става въпрос за защита на общочовешки ценности. Там се избиват мирни хора, нещо, което наистина аз смятах, че никога, нито аз, нито следващите поколения ще преживеят. Там се избиват мирни хора, деца, жени, безсмислено. Само и само да се задоволи някаква амбиция на един човек, чудовище вече, можем да го наречем, който, какъвто мислехме също, че повече няма да се роди. Достатъчни ли бяха Ленин, Сталин, Хитлер, Мусолини и така нататък. И смятахме, че човечеството вече напреднало твърде много. Оказва се, че не е така. И не знам дали защото там тлеят стари вражди между Киевска Рус и Московското княжество, защото и там и още в средновековието са се избивали, са се борили за надмощие. Дали тлеят и такива някакви спомени исторически от тях, но в края на краищата ние виждаме, че Украина с нищо не е предизвикала Русия. Русия завзе Крим, Русия завзе онези другите две области. Русия нападна Украина по най-варварския начин. Когато говоря Русия, имам предвид нейната върхушка, защото народът на Русия, той не знае точно какво става. Те момчета пленените казват, ние мислихме, че сме научени в Русия, се оказваме агресори в Украина. Значи, тук става въпрос за връщане към някакви рефлексии от ленинско, сталинско, хитлеровския период. Това е страшно. Но професор Стоянович постави един много важен въпрос. Дали разбираме наистина това, което се случва, или просто залитаме в крайности и то основно от това, което прочетем във Фейсбук, като нечие мнение. И какво ни дава основание да сравняваме нещо, случило се преди 150 години, ако се върнем, нали, на днешния празник, преди 144 години, нещо, което се случва сега? Каква е разликата, каква е приликата, кои са поуките, кои не са? Аз не смятам, че трябва да поставяме знак за равенство толкова математически. Всяка епоха си има своята специфика и всяко събитие. Но не бива някой да забравяме... Някой доста пряко сложиха този знак за равенство. Вижте, от друга страна,
много лесно, нали, на българските лозунги на днешния ден винаги ще пише еди колко си години от освобождението на България. То не е много точна формулировка, но е много ясно за какво става въпрос. От друга страна трябва напълно да си дадем ясно сметка, че ние сме освободени покрай една агресивна война на Руската империя за решаване на източния въпрос. Ако не... всичките. Ами, разбира се, между другото, не само на тем, че англичаните, да не мислите, че имат освободителни войни. Нали? Там каквото мине, по то каквото мине, разбира се, има освобождение, поробвания по пътя. Но това, връщам се обратно към нашия по-млад колега, винаги много съм мразил, нека да ми кажа, вие сте по-млад, вие сте по-млад. Съжалявам, ама нищо сега така. Такова е времето, както кажа. Сега е ваш ред. Ние в един момент няма как да обясним на младото поколение, на нашите ученици, толкова много неща наведнъж. Техните глави и без това са объркани не само от хормоните, ами въобще от спецификата на, новата, на новото и мислене. Новото поколение мисли по различен начин. И ако вътре им набиете един куфар с факти и данни, като от Википедия, той съвсем се обърка. Не знам, мисля си, много ми се ще. Вие ще кажете дали съм на прав път. Има ли начин, по който това нещо да бъде смляно и поднесено така, че тези млади хора да почнат да се учат да мислят? Аз гледам и по моите деца. Те са до някъде вече фактолозите, енциклопедизма им е чужд. И най-малкото, което са научени, е да мислят, че едно, и две, и три, и четири върви едно след друго. И че не сме сами на този свят. Е, тия две неща ми се струват ваши. Едно от нещата, които младото поколение и учениците въобще трябва да знаят, че освободителна мисия на империя е нонсенс. Империя не освобождава, империя завладява. Някой беше дал някъде един пример с акулата. Има един вид акули, които и когато спят, вървят напред. Спрат ли, апарата им ги удавя. Значи има и акули, които могат да се удавят. Империята е като акулата. Тя ако не върви непрекъснато напред, да яде по-малките риби, да завладява територии, да установява влияние в дадени райони, тя загива. Поради което, както каза господин Стоянович, десетината руско-турски войни през столетието, за което говорим, те са били единствено империалистически войни. Войни на империя срещу друга варварска империя за завладяване на територии. И докато ние сме били част от една друга империя, въобще тази територия винаги в сблъсък на империите нещо се случва. И виждаме сега една нова империя, последната, вероятно, европейска империя, как се опитва да унищожи една част най-близка на нея по всички показатели. Господин Радулов, нека да отговорим на този въпрос. Как се обяснява на младите и всъщност проблем ли е или част от решението това, че някакси у нас и литература, и история много се преплитат? И историята е разказана през българската литература? И е проблем и не е. Много важна роля на българският учител е да научи както на причинно-следствена връзка, така и на критично мислене. И може би дори по-трудната задача е да се опитаме да останем по някакъв начин обективни, тъй като е много трудно, след като четеш литературни произведения, които по много емоционален начин описват конкретни периоди на българската история, ти все пак да можеш да обясниш каква е причината 150-200 години по-късно, в момента да трябва да имаме добри добросъседски отношения, въпреки че е имало 2-3 войни, които всъщност всичките войни, в които ние сме се включили, в които не са се случили нещата както трябва и нашия прочит на историята винаги е свързан с това, че някой ни е забил нож в гърба и този наш предателството и че те са ни съседи. Ако питат наши съседи, много често ние сме хората, които сме ги предали. Трябва да можем да четем между редовете и хем да бъдем обективни, хем да не забравяме. Но е много трудно да го говориш това, без да политизираш обстановката. И едновременно трябва в училище да се говори за това, но и много опасно в училище да се говори за това, защото сме свидетели много така продължително говорене в една конкретна насока, как поражда много силни чувства и емоции и дори и омраза
към конкретни наши съседски страни. Или пък безгранична любов към други страни. Тоест важно е как се говори. Важно е как се говори, да се научим да бъдем обективни за това, че нашият прочит не е единственият прочит на историята и трябва да сме запознати всички гледни точки и да намерим начин да четем между редовете и да сме наясно, че и ние не сме били ангели във всяка една война. Ситуацията на учителите по история е изключително трудна, защото те преподават едно в училище, родителите на децата им говорят друго. А знаем, че в България има много голямо разделение под всички тези въпроси. И тогава учителят пред децата излиза или в така позата на човек, който им е казал истината, или който им е казал лъжи. Тяхната роля е изключително трудна. Нашата със студентите е малко по-лесна. Те са вече по-зрели, имат малко и собствен поглед към нещата. За децата не е така. При студентите е по-лесно, защото те половината не слушат, половината са бременни, половината отсъстват. А другата половина бъцкат в телефоните. Това го има. Добре, професор Стоянович. Също всички тия неща обославят и отношението на нашето общество към паметниците, останали от съветската епоха, от комунистическата епоха. Цялата тая сложност на нашето обществено и лично възприемане на историята. Защото, действително, 30 и няколко години след падането на комунизма, над София да царува онзи младеж с шмайзера, над Пловдив да царува другия младеж с шмайзера Альоша и навсякъде из България да стоят паметниците на една варварска окупация на България, която е ликвидирала демократичния път на България, която по съветски образец е хвърлила целия елит на касапница или по лагерите и да стоят тези паметници, действително, те възпитават. Някой не казват, обаче това е история. Ние защо трябва да ги махаме? Не трябва ли да обясняваме на хората? Хитлер е история и Сталин, ама ние ги отличаме. Тогава бункера на Хитлер в Берлин трябваше да бъде оставен там, да ходят да му носят карамфили. Има една граница, след която изучаването на историята започва да намирисва малко на нещо друго и това трябва да се предотврати, независимо от това дали е ляв, десен или някакъв друг режим. Такива режими трябва от един момент нататък техните спомени да бъдат изкоренявани. И вижте, няма защо да си кривим душата. До сега Шмайзера, за който говори професор Топалов, е там не за друго, а защото просто нито едно българско правителство няма достатъчно куража да се изправи срещу икономическите последствия на това да премахне паметник един окупатор от София, защото го е страх от санкциите на Москва. Това е положението. Ако сега успее, районния кмет Трайков, деца каша, ходиме да носиме и ние по някоя тухла да изнесеме оттам. Но връщам се към много интересната гледна точка за това, че трябва по някакъв начин да учим историята обективно. Това е по принцип така, но и до днес няма европейски учебник по история. Още по-малко балкански учебник имах си хас по история. Нали? Спрете само за Съюзническата война, едно учебниче да спретнем с сърбите и с гърците. Да се мислят да не говорим, че Македонската комисия. Да. Ние с балканите не можем. Да, слагаме само точка за сега с вас, защото нека като говорим за историята, как тя се чете, учи, разпознава от към Татяна Йорданова на Шипка и нейния събеседник. Здравейте, Криси, отново. Както ви обещах, сега ще поговорим за ремонта на паметника, който самия паметник вече е на повече от 90 години. И за нуждата от ремонт сега ще поговорим с директора на паметника, господин Чавдар Ангелов. Кажете, всъщност, зрителите ще могат да видят кадри в момента как изглежда отвътре паметника, но какви са проблемите, основните проблеми и защо е неотложен този ремонт? Неотложен е, защото последният цялостен ремонт на паметника, или както е по-точно да кажем консервация и реставрация, е правена в началото на 80-те години, т.е. преди повече от 40 години. Паметника се издига тук от 1930 година, когато окончателно е завършено неговото строителство. И състоянието му е тежко, в смисъл такъв конструктивно, той е здрав, няма някакви отклонения по вертикала. Това беше установено по време на обследването, което извършихме миналата година. Самия паметник е издържал земетресение, нали? Издържава и земетресението в Черпан, така нареченото черпанско земетресение 1928 година. Това във Вранча, 77-ма, Стражица, 80-те години. Така че такъв проблем не съществува. Основният проблем на паметника е влагата, която прониква в него. Това става основно чрез компрометираните фугиращи смеси, които запълват пространството между облицовъчните камъни, тия, които ние виждаме отвън.
Така че основната задача, която предстои, е да бъде изцяло префугиран с, по технология, със съответните материали. Ще се наложи част от облицовъчните камъни, особено тези, които се намират по ъглите на паметника и отстъпите му, да бъдат някои да бъдат изцяло подменени, тъй като те са подложени на най-големи натварвания, основно от ветровете. А отвътре как ще изглежда паметника, експозиционната част? Обследването установи, че паметника всъщност през годините в опита си да бъде превърнат в музейно пространство. Колегите са решили, че трябва да го топлят. Поради тази причина на неговите стени са положени всякакви видове изолационни материали, шпаковки, буи и така нататък. И по време на обследването се установи, че всъщност той от вътрешната страна е изграден с една прекрасна лицева правилна зидария каменна. Проектът предвижда тя сега да бъде изцяло открита и на практика интериора на паметника да бъде възстановен в неговия автентичен вид, защото тук трябва да направим важното пояснение, че неговите създатели никога не са предвиждали той да бъде използван като музейна сграда, така както го използваме от, поне от началото на 90-те години на миналия век. Така че проектът предвижда, ще се постарае да възстанови максимално автентичния вид и всъщност основното внушение, което той създава върху публиката, да бъде самият той. Ние знаем, вие броихте плочите, видяхте състоянието на всяка една от тях. Обаче тук основният въпрос винаги е колко? Колко пари ще отнеме тази реставрация? Отговор на този въпрос може да бъде даден, когато бъде изработен работния проект, който в момента проектантите подготвят. След като бъде съгласуван, надявам се това да стане до средата на месец август тази година, тогава вече можем да говорим колко ще струва ремонта, защото работният проект ще бъде придружен с количествени и стойностни сметки. Каквато и цифра в момента да кажем, ще бъде спекулация. Поради тази причина и аз ще се въздържа коментар в тази посока, но със сигурност няма да е малко. Обаче ние си говорихме днес, при създаването на паметника голяма роля са играли хората с техните дарения изграден паметник. Сега на чии средства ще разчитат? Да, така е. Паметника е построен със средства дарени от целокупния български народ. Моето лично мнение е, че в крайна сметка имаме свободна държава, празнуваме днес националния си празник и трябва да си погрижи държавата за състоянието на паметника. Народа вече е свършил каквото е било необходимо. Мисля обаче, че осигуряването на средствата не би следвало да бъде проблем. Най-малкото, защото говорим за най-големия паметник на българската свобода. Така че нямам притеснения в тази посока. Разбира се, когато стане ясно каква ще бъде тази сума, ние ще оповестим публично. Имаме пълното съдействие на ръководството на Министерството на културата и предполагам, че и Министерския съвет също ще се отнесе с достатъчно внимание към проблема, така както преди няколко години направи с кораба Радецки. Да, сега другия основен въпрос е кога ще бъде готов този идеен проект и кога ние да очакваме да започнат тези дейности, защото предполагам, че ще се затвори за някакво дълго време паметник. Проектирането очаквам да приключи до август тази година. След това трябва да организираме процедура по реда на Закона за обществените поръчки за избор на изпълнител, който да извърши консервацията и реставрацията. В този смисъл, ако вървим по този график и използваме зимните и есенните и зимните месеци на тази следваща година, да, тази административна част да я приключим, ремонта най-рано би могъл да започне през лятото на 2023 година. Сега колко време ще отнеме да бъдат извършени всички предвидени в проекта дейности, не бих могъл да се ангажирам, но със сигурност ще се наложи за известно време, може би в рамките на 2 или 3 години, паметника да бъде затворен за посещение, защото тук времевия прозорец, в който би могъл да се работи спокойно навън, е не повече от 3-4 месеца в годината. Да. Ясно, добре, предстои да видим това, очевидно ще бъде тема с продължение, която ще се следи изкъсно. Всички от цялата общественост, защото знаете, паметника е символ на свободата и е важен за всички. Точно така, Тетяна, само че виждайки кадрите, които и сега ни показахте, си задаваме въпроса, нещото, с което най-много се гордеем и всяка година се прекланяме и не само на 3 март, да е в такова състояние вече години наред, наистина не можем да си намерим обяснение защо. Надявам се скоро да бъде ремонтиран и да изглежда по друг начин. Продължаваме разговора с моите гости в студиото и се говорихме и за патриотизма, и за героизма. Имаме ли от какво да се срамуваме, от какво да се гордеем на днешния празник и по-скоро даже от какво да се гордеем, защото някакси свенливо винаги подхождаме към големите дати и големите събития. Все едно са ни подарени, все едно някой е направил повече, отколкото ние самите. Права ли съм? Професор Стоянович го каза, той още дядо Вазов го е казал. Нека та свобода да ни бъде дар, обвинително, защото от тогава до днес
една държава непрекъснато в лицето на своите политици ни обвинява, че ние сме неблагодарни, че сме така, не помним какво е направено за нас. Затова дядо Вазов написа тази великолепна поема „Опълченците на Шипка“, с която показа и за първи път даде едно друго тълкуване, това, което е истинското на подвига на опълченците. Че наистина, ако не са били те, войната е тръгвала нагоре, както татък Черно море вече е тръгнала към Русия, а не към Турция. Войната така и от Плевен нагоре щеше да тръгне. Така че това е изключително важно и е наистина повод за гордост. Както това, както безсмислието на отчаяния героизъм и големия смисъл в този смисъл вече на априлското въстание. Те са знали и ръководителите му, че са обречени. Бенковски не случайно в един момент казва: аз забих нос сърцето на тирана, Русия може да заповяда. Което има доста тълкувания, може да се правят за това каква роля са играли и ръководителите на въстанието, поне някои от тях. Но без това въстание нямаше България да получи свободата си. Европа все пак е искала доказателства. Кой народ е готов за свободата си? С това отчаяно и в някаква степен безсмислено въстание, но с огромен смисъл в края на краищата, България дава ясен знак на Европа, че е готова вече. И тя остава последната, която трябва да излезе от Османската империя. Предателството и героизма обаче някак си се преплитат. Върват навсякъде. Цял свят. Къде не се преплитат? В чия история не се преплитат? Обикновено проблема е в това, че както всички хора по света, така и ние, ужасно много искаме нашите предци да са поборници, хайдути и герои, и нито един от нашите предци не е, да се кажа, даже така наречен обикновен човек, рая. Нито един от тях. Аз не познавам някой да каже: моят дядо беше обикновен човек. Един човек не съм. България е пълна с долапи, в които се е крил Левски. Ако видите, той е долап до долапа, мила моя майно, просто е нещо страшно. Но това е, може би, нормално, това успокоява, ако щете, даже до някъде и гузната съвест, че не до край сме изпълнени с самоуважение, не до край имаме също самочувствие и някак си все обвиняваме за това, което ни се е случило някого отвън, без да забравяме, че най-големите дяволи са в самите нас, така и с цялата ни история. Този, който работи пряко с младите, вижда каква изповедална е всеки път, когато застанеш пред едни така празното поле на бъдещото знание. Това е най-голямото предизвикателство. Завиждам му и го ожалвам едновременно. Да, точно това щях да кажа. И го ожалвам едновременно. Да не говорим, че вече дори така наречените бисери понякога, които четем в някои тетрадки, училищни изпити, не са ни чак толкова забавни, нали? Не, няма как да ни бъдат забавни, но аз ли бих искал да пренасоча отново гордост или срам, ми беше въпроса. Днес няма място за срам. Днес е повод само за гордост. И може да си дискутираме и да си коментираме дали имаме по-подходящи дати или не, но ще повторя, че днешната дата има точно толкова голямо значение, колкото ние си вложиме в нея. Различни неща са случили, не са се случили. Сан-Стефанска България може реално никога да не е била опланувана да се случи в този вид, но пък тя е символ и мечта на българското обединение, независимо от политически граници. И в този ред на мисли, днес патриоти би трябвало да бъдат не тези, които се бият в гърдите, а тези, които реално на дела правят така, че да има защо да се гордеем с тях от това какво са направили, за кого са го направили, какво са готови да дадат от себе си, да жертват, да помогнат. И днес би трябвало просто да възхваляваме и да се гордеем с българския дух през вековете, колкото искаме време назад и да елиминираме максимално политическите послания от днешния ден. Нито да правим контра или послания към външни политически жестове с това какво честваме и какво не честваме. Да, но ще чуваме малко по-късно и политиците от Шипка и техните слова и речи и как и какво послание също ще отправят заради това, което казвате. Дела трябва да не думи, нали?
и самочувствие. Премерено и тогава, когато имаме защо да го проявяваме. Много ви благодаря, господа, че бяхме заедно на днешния 3 март. За мен беше удоволствие и ваши анализ и размисли. Струва ми се, че сега нашите зрители, които са ни гледали, със сигурност са били и на същата позиция, но и на много противоположната. Няма как да обединим абсолютно всички, но се надявам това, което пък наистина да ни обединява, е чувството за любов към отечеството, колкото и в момента също клиширано да звучи това. Към Деси Петкова, която е в храма в подножието на паметника. Деси, здравей! Здравейте, ние се намираме пред храм-паметник Рождество Христово в Шипка. Както виждате, тук постоянно пристигат хора, които да се поклонят пред героите, загинали за свободата на България. В костницата в храм-паметника са положени костите на 9000 войни, загинали за свободата. В част на националния празник, точно в 10 часа, ще бият 16 от общо 17-те камбани. Тук няма да бие най-голямата заради вибрациите и скелето, които е разположено. Камбаните ще удари, както винаги, 76-годишния дечко Гърбатулов от Шипка, който бие камбаните на храм паметника от 1966 година до сега без прекъсване. Голямата камбана няма да удари, както казах, заради вибрациите. Виждаме в момента тече ремонт на храм паметника, който трябва да приключи през месец юни тази година. Това се наложи, тъй като 3D заснемането, което бе извършено тук, показа, че храмът е компрометиран. На места се беше пропукал и беше започнала да пада мазилката. А точно в 10 часа тук старозагорския митрополит Киприан ще отслужи молебен за мир. Благодаря ти, Деси, за разказа и финала на днешното предаване. Е запазен отново за връх Шипка и духа, който носи това историческо място. Милена Кирова. Милена, чуваме ли се? Здравейте отново от връх Шипка. Тук времето става все по-мразовито, снега става все повече, но и хората стават все повече. Те са дошли да дадат почит на всички, които са дали живота си за свободата на България. Тук е и Марти, с който вече сме приятели. Той е в първи клас, знае да чете и е научил едно прекрасно стихотворение, което ще ни каже с най-силния глас, който има. 3 март, преслабен ден, празник скъп на свободата. Нека погледи сведем и целунем на знамената. Стари бойни знамена на хайдушките дружини водили са не една битка в робските години. Днес стаели огнен дъх, път поемат знамената към най-българския връх, Шипка, връх на свободата. Много ти благодаря, Марти. Както виждате, малки и големи са дошли тук, за да се поклонят пред героите, дали живота си за свободата, с три багреници и с голямо чувство на гордост са днес те тук. Успях да разговарям с част от хората. Те казват, че миналото трябва да се помни и да се предава на поколенията. Ние оставаме тук, за да предаваме на живо празничната атмосфера. Благодаря ти, Милена, честит празник отново да кажем на всички. Хубаво е, когато виждаме толкова млади хора в този студ, сняг, мъгла на историческия връх Шипка и в днешния 3 март. Аз ви казвам довиждане, само че ви не превключвате канала, защото празничната програма в ефира на БНТ продължава. Как ще ни кажат сега колегите Стефан Щерев и Мария Андонова, а към тях би трябвало да се присъедини и Дими Стоянович в даден момент. Нали? Така, добро утро, Христи. Да, очакваме Дими Стоянович малко по-късно в нашето предаване. Ние малко така с, как да кажа, не бихме нарекли точно празнично това предаване и всичко, което правим в момента, но така ли, че това е един различен 3 март, в който ще се опитваме да търсим различните пресечни точки на съвременния патриотизъм. Кои са забравените думи от онова време? Ще се срещнем с много интересни гости. Ще имаме, разбира се, и музикални изпълнения. Едно от едно по-любопитни и така по-вдъхновяващи група Булгара и Junior Band от Велико Търново ще бъдат при нас. Благодаря ви. Така се разделяме в празничния 3 март. Хубав ден ви пожелавам, уважаеми зрители. Продължаваме и в ефира на БНТ да следим всичко, което случва в Украйна. При нужда отново ще се включим.
Така че хубав и спокоен ден!